Сега в студиото е Татяна Йорданова с репортаж, който след малко ще изгледаме с особено внимание. Добро утро. Добро утро. Става дума за десетки жени, които попадат без да искат и без да подозират в чат канали, където се качват техни профилни снимки и телефонни номера. Става дума за някакви затворени групи в Телеграм, нали? Точно така. В скрити чатове, като по каталог буквално, се разпространяват техни снимки и телефонни номера, придружени с посланието «Тази е лесна, пишете й». Нападайте. Тоест, все едно предлагат сексуални услуги или... Да, точно така, за това става точно въпрос. Така. И е важно да имаме предвид, че това са жени, които не познават хората, които го играят техни сводници, ако можем да използваме тази дума. В този канал, в Телеграм, отваряш и там виждаш, ако си член на съответната група, те са затворени с хиляди членове, доколкото разбрах. Една огромна група е от 70 000 души, но тя има своите подгрупи. За да може в случай, че тази група бъде забранена, да може хората да имат своята алтернатива. Да се прехвърлят в другата. Точно така. Достъпът до тези групи е заключен, така да кажем. За да влезеш там, има специален режим. Например, ти трябва да представиш или да ти изпратят покана, или да представиш снимка и телефонен номер на жена, която по някакъв начин предлага своите услуги или пък е лесна. За да станеш член на тази група, трябва да подадеш такава информация. И в крайна сметка, жени, които изобщо нямат никаква представа, се оказва, че вътре са им телефоните, снимките, да, на някои, имената. И адресите на някои. На някои и адресите. Тоест, да. Те и дори физически могат да бъдат не само тормозени по телефона с разни оферти, неприлични и вулгарни предложения. Те могат да бъдат посетени. Намерени, да. Те могат да бъдат посетени. Ето това е страшното в тази история. А пред нашата камера застанаха жени, които страдат от това, че денонощно ги търсят с предложения. Но те разказват, че в групите, които са в Телеграм, продължават да се включват и да се изпращат нови снимки на жени, които са облечени по съвсем приличен начин, с семействата си са на тези снимки. Тоест, жени, които най-вероятно дори в момента нямат представа, че се намират в тези групи, те също са обект на внимание от мъже, жени, хиляди. Ще видим детайлите сега в твоя репортаж и щетите, които от това причинява. Разследва ли се обаче това? Може ли да се стигне до човека, който е качил тази снимка, този телефонен номер, тези имена на нищо не подозираща жена? Може би е малко тъжно да го кажа, но обикновено, когато поставяме този въпрос пред институциите, те чуват Телеграм и вдигат рамене, защото казват, там информацията е криптирана от край до край. Ние не можем да видим кой поства снимките, защото това е човек, който се представя с друго име. Скрил е своя телефонен номер и ние не можем да го проследим. Администраторите са невидими на практиката. На практика е точно така. Но ако има воля, важно е да отбележим, ако има воля, може да има полицай под прикритие в тези групи. Може да види какво се прави там, защото там не се разпространяват само единствено телефонни номера на жени. Там се разпространяват, т.е. предлагат се и наркотици. Т.е. това е една изключително благодатна почва за разследване, ако някой реши, че иска да го направи. Добре, Танче, благодаря ти. Нека да видим сега твой репортаж с конкретните случаи. Остават си големите въпроси, как се разследва това, при положение, че си е престъпление по нашите закони. Започнах да получавам съобщения от мъже, неприлични предложения. Започнаха и да ми звънят. Бяха вече малко по-вулгарни. Имаше едно обаждане сутринта рано, което беше с думите след 30 минути, удобно ли? Аз лично получих повече от 200 съобщения. И сигурно 50 обаждания директно. Един ми се обади и съответно ми предложи да мине през нас, за да му предоставя конкретна услуга, защото бърза за работа има нужда да е спокоен този точно ден. Оказа се, че не е звънял само на мене. Те
са анонимни, защото не искат от утре началото им да пише професия лека жена по неволя. Но днес телефонът им звъни предимно с предложения, които никога не са търсили. Защото някой им е направил обидна услуга и е качил номерата им в група с порнографско съдържание. Аз съм качена като скриншот от Viber. Скриншот, нали, са ми телефона, името и снимката. Нали? И така са ме качили като на лексикон. Повечето хора ме търсят по име и фамилия. Звъни ми телефона, аз го дигам, казват ми имената, казвам да, същата на телефона е и отсреща. Свободна ли сте в момента? По кое време на денонощието те търсят? 24 часа. Ако сега си отвориш телефона? И са тук са 7-8 през нощта. Към 2:30-3, когато започнат да звънят към 1, 2, 4, 5, 6. Искам да ви кажа, че наистина е кошмарно и никой няма да издържи на този тормоз. Даваше ли си тогава обяснение откъде идва това нещо? Какво се случва? Ами, честно да кажа, не, защото моята работа не е такава. Аз съм омъжена жена, имам бизнес, който го развивам. Тоест, нали, не съм жена на повикване и за мен беше наистина шокиращо. Това нещо ме кара да се чувствам омерзена, омърсена. Тази група може да има и приятели на детето ми, нали, сина ми е голям. Дори имаше моменти, в които просто исках да изчезна, да си изхвърля телефона, да не вдигам на никой. За мен не е нормално. Телефони на хора, които нямат нищо общо с такава дейност, нали, да попадат там, където не трябва. Тоест без вина виновен. В един от дните съобщенията бяха над 30 и обажданията ми бяха над 50. Моята работа е такава, че аз работя с клиенти. Дигам и на непознати номера, защото това ми е работата. След едно от неприличните позвънявания обаче, решава да запише разговора с мъж, който ѝ обяснява как и къде я е намерил. Явно някой те е харесал и общува се с някой и така не се е получил между вас и така явно се е досал и те е качил номера. Просто искаш да направиш мръсно на някое момиче, му качваш номера там да го тормозат, така ли? Не, да, нещо такова, да. Там пишат лесна жена, еди класи, от София, еди класи. Под снимката, под моята снимка, какво пише лесна жена, така ли пише? Ами не, те бяха много номера, те чест номера бяха, не само това номер, и други жени имаха. Групата има снимки на жени от Фейсбук, нали, на които са с дечица, с мъжете си. Нали, по този начин те могат да разбият един брак, едно семейство. Точно така. Без да познават и следващата жена, следващата жертва, те качват номера и в същата група. Зряла жена съм, майка, баба. Занимавам се със собствен бизнес. За пръв път, когато получих съобщение, бях на вечеря с съпруга ми. Първо прочетох, нали, защото почваше здравей, съвсем нормално. Реших, че нещо е свързано с бизнеса ми. И вече когато продължи, съобщението, което прочетох нататък, ме шокира. Когато разбрах, че става въпрос за размяна на номера и че търсят леки жени в случая. Се носи на повикване някъде. Каква беше редовната реплика? Че са видяли номера, че е качен, че отдолу не е написано да ни пишат. Имаш ли обяснение как са се здобили с твоя номер и с твоя снимка? Снимката е от Viber. Снимана е скриншот на Viber с номера отдолу. А номера най-вероятно от обява. Продавала съм бижута, като всяка жена, дрехи ненужни в сайтовете. Някога назад във времето правила ли си грешката да се довериш на някого, да изпратиш нещо, което по-късно да бъде използвано срещу теб, както в случая се прави? Не, нямам такъв случай, затова и нямам притеснение в случая, че мога да извадят такава моя снимка. Номерът ти е качен от същия Мечо Кух. Опитваме се да се свържем с него. След сигнала оставете вашето съобщение. Хобито му да тормози жени проследява тя. Жена, която също е пострадала от него и решава да влезе в порнографските групи, представяйки се за мъж. Най-голямата група подобна.
БГ Аматьори има повече от 78 000 членове. Като условието в тази група ти да влезеш и да видиш какво се случва в нея, е да предоставиш на администратора на групата интимни снимки или най-малкото контакти на жена. Ти решаваш да влезеш като мъж. Аз реших да вляза като мъж. Каква е твоята цел? Целта ми беше първо да видя кой ме е качил в тази група. И другото, което е да съществува контакт с този човек. Да исках чисто от психологическа гледна точка да се опитам да разбера какви биха могли да бъдат мотивите му за това да ме качи. С този въпрос се обръщаме към психолога Ивелина Иванова, която се е срещала очи в очи с такива хора. На този въпрос бих могла да отговоря последният начин. Това най-просто казано е човек, който търси няколко минути слава. Той е дълбоко комплексиран, разпространява и такива снимки, той всъщност получава вниманието на хора като него. Това го валидизира и го кара да се чувства важен. А иначе казано, той не го получава отвън и това е най-бързи и ефективен начин за кратко време да се почувства значим и ефективен и да получи нечие одобрение. Това е човек, който най-общо казано има проблеми с това да общува. Обикновено даже ни е правило впечатление, те отбягват от това да погледнат право в очите. Изпитват една базова неувереност. Ако не мога да отстоявам себе си по никакъв начин и нямам успехи сред жените, това е един добър начин да се валидизирам, да покажа, че имам успехи, които всъщност аз не мога да постигна. Още повече, че е анонимно. Това е още по-изкушаващо. Мечо Кух остава анонимен, качвайки номерата на редица жени, които никога не е виждал. Той беше предизвикан в групата, в която ме беше качил, от друг член, че в общи линии качва телефоните на жени, с които не е успял да общува, като разбира се, израза беше доста по-цветущ. В отговор на което той качи номерата на 6 или 7 жени. Спомниш ли си как бяха рекламирани в кавички въпросните 6 жени? Като жени, с които този мъж е имал контакт и ги предлага като лесно достъпни. Тази е много лесна, нападайте. За мене беше очевидно, че това са жени, които нито са изпращали свои снимки, намират се във връзки на по-зряла възраст. Тоест най-вероятно тях, както и мен, ще започнат да ги бомбардират от всички страни с съобщения, които рядко са елегантни. Пред колко души бяха разпространени номерата на тези жени? Групата е от повече от 30 000 души. Само той ли разпространява така номера или се случва от други мъже? Много мъже са. Някои от тях качват само снимки, други и телефони. Трети стигат по-далеч, обясняват къде работи жената и къде може да бъде намерена. Стига се до качване и на лични карти, и на видеа с непълнолетни, и на обяви за продажба на наркотици. Но институциите обикновено казват, че в Телеграм комуникацията е криптирана и не могат да направят нищо. Ти да споделяш лични данни, откровено лични данни от всякакъв характер на хора, нали, пък е нарушение на други закони, български, европейски и така нататък. И тук според мен идва ролята, нали, на някакъв контрол или може би действия на контролни органи, защото със сигурност това може да е руски сървър. Но аз съм сигурна, че би имало съдебни причини или опции за това да бъдат най-малкото. Аз имам блокирани сигурно 500 номера, които мога веднага да предоставя на властите и да бъдат проверени. И това са членове на тези групи. Ако имаше наблюдаващи вътре в тези групи, вече щеше да е направено нещо по въпроса. Какво може да направи една жена в такова положение? Да не се влиза в режим на обяснения, а в главата на жертва това стои като на аз сега ще отстоя себе си и ще защитя себе си. В тяхната глава това стои като охо, спечелил съм вниманието, ще продължа да го правя. Причинителите на такъв тормоз са от всякакъв пол, възраст и с различни професии. И жени, и мъже превръщат хора в жертви на денонощни обаждания. В групите продължава да се пускат снимки и номера на вероятно нищо не подозиращи жени. Това би могъл да бъде всеки гражданин, който, да речем, има приложение, в което има негова снимка и номер. Може да се на си вие. Точно така. Сега, когато ви звънне непознат номер, какво ви минава през главата? Дигаш телефона си на страх, че отсреща е някой, който ще ти предложи поредната глупост.
За Здравей България, Татяна Йорданова. Да, много психопатска и много комплексарска история. Има и продължение, обаче, ми каза ти, докато гледахме репортажа. Точно така, в процеса на монтиране на материала все повече жени сигнализират за това. Образува се нещо като общност на жени, които са пострадали. Те се намират една друга, помагат си, опитват се да стигнат до това, да разберат кой им го причинява. И разследват сами. Ето в един от случаите, например, става ясно, едно от момичетата споделя, че има човек, който си купува 8 апарата, 8 различни номера, с които да пуска така жени от единия номер, с другия да потвърждава, че те са лесни, и с третия да казва, например, да, така, аз сега извъннах, давайте вие. Mm-hmm. Тоест, хората трябва да си дадат яснота и за мащаба. Това е съобщение, което стига пред повече от 35 000 души. Това е град като Видин, като Монтана, като Кюстендил. Да излезеш на центъра и да публикуваш, да сложиш на огромна табела номера и снимката на една жена. Има огромна публика. С тази разлика, да, че в Кюстендил и в Видин едва ли хората се интересуват от това. В тези чатове със сигурност хората имат този интерес, за да са членове там. Разследване. Това е ключовата дума, защото става дума за психологически тормоз, който може да прерасне в физически с споменаването на конкретни адреси, където могат да бъдат намерени жените, злоупотреба с лични данни, разпространение на лични данни, клевета. Всичко това са престъпления. Всичко това събрано в едно. Да. Благодаря ти. Татяна Йорданова беше в нашото студио. Видяхме и нейния репортаж. Мисля, че той ще има и продължение.